Ja, così. Yeah. Пойдешь на еду. У тебя лунга на хитка и домре. И меня тоже надо. Если сделать лидин рунд неской. Не кокс мы зели? Да. Ты ли зеха рунда че-нибудь? Пак зиха, мабан зиха. През мен си ти. Не, не, зумнил е там. Какъв беше просто пак, бе? Шото... О, звяра или му откъде? Звяра. Те и починяци към се звяра. Защо? Аз гърби един, мема гърби друг. А, не, не, тесна, стигнах, трябва да се стягам. Също сервера ма кефя, а уга ще взем. Това си мое чувство, че е истинай хакер. Пресвет ли да трябваш да ще напиш? Парса, ти, не ста, а чакай, я сама. Очка. Парса, не ста. Къде ми е уга? Абе защо? Дай, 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 дай. Бро. Мяу. Аз не, аз ще остана до край. Това оръжие по принцип. Да, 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 много яко, много. Зад гърм. Само ти остана. О, него, ето го. Останах ти и той. Да, с граната не ми хареса. А, те, не назвам този потолок. Уха. Много хуй. И на мене праща някой с друг. Ау, килнах един. Не, руса тря. Хрилук. Да, да, да. Брауи. Някакъв нас. Нащики. Можем да взем пак рунд. Прибързах. Пак ли нам биха? Сега добре. Я спомнеш.
Ти си умрах. Виж, наеду. Оставах ти двама срещу двама. Видя ли го? Така, 9 минути и 21 минута вече снимам към е. Още 5 минути ще направя клипата. Я досах се тото. Със... Ако ще си играм. Искам нещо. А, аук. Аз ще имам горе. Ще взема щита. Коста? Лак. Така ми лага. Не играем с нищо. Ali защо ми лагва? Така това е всичко от нас, технически проблеми. Дуже. Какъв беше този технически проблем? Мене му изкарва, натискам копче изкарвам, натискам копче изкарвам. Thank you.